ли аз съм Митко и това с мене? Братовчет ми. Тоест аз се казвам Тома. Да. По-накратко. И днес казвам да ще пробваме да играем още, защото в последното ни видео не се получи нищо. И плюс това, след малко ще отидем в Steel Brain Rot да видим какво ще има на апдейта. Не толкова казвам апдейт, просто да ловим рибата. Да, Още не са. да. Айде, давай да почваме. Отдавна не сме играли 99 нощи, но някой ден ще снимаме и някой ден ще снимаме още за Mini City 2. Ако не знаете тази игра, много ще ви хареса. Да. Аз съм си сложил с бендажките, за да знаете защо. А пък аз, само да ви кажа, но мога да се ревайвам с супа. Да. Да, най-новото в играта, които са направили. Което са направили. Ето спреми на огъня на трети лево, пък аз ще го храня. Добре. Бъни фулт. И аз имаме, че ли намеря? Да. И двамата имаме за утре. Сега ще му дам. Даже още един. 3 имаме. За късмет. Чуваш ли ма? Да бе. Окей. Аз даже му събирам храна и му е пекат, за да му е по-вкусно. Той още малко и ще го глезим. Тот си мисля, че го заслужава. Заслужава се пак, щом ни напада. Да. А яде ли кол? Не. Не, базикам се. Има малко храна остана от него. Той не се изяде. Сега ще идват алфа вълци. Ти ги би. Аз имам револвер, споко. Оф, те и двата дойдоха от... Чакай. Аре, окей. На трети левел ли е? Ма не, през нощта трябваше. Нищо. Сега къде е Първото пещерата? дете. Къде е пещерата му? Ето я! Да. До първото дете беше. До първото дете беше, нали? Да, винаги до първото. Абе, ние не видяхме дали сме в зимния или лавовия биом. Ей! Много се надявам да е лавовия, защото не ми са ливка. Тръгвай си там долу, Еленчо. Играе на пъти там долу. Май лавовия е. Да знам. А ти тези ли лавици, нали знаеш, че могат да са такова в огъня? Не. Моля? Не знам. Сега разбирам, като ми каза. Не знам, аз разбрах от една моя приятелка. То сигурно новия дракон ще можем да го... Ще можем тия неща да му ги взимаме за огъня, както совата. Да. Аз совата отдавна не съм я виждал, че. Аз. Сега ще видим какъв баем сме. Да. Направих другия левел, ти прави каквото си искаш. О, козата е! О, перфект. Ами аз тогава децата ще учим да спасявам. То първото го знаеш къде е. Аз за всеки случай си го... Може ли направиш мап, моля ти се? Храна. Мап! Колко дърва? Добре.
чупят и дърво. Ей. Идвам да ти помагам. Майната на тия вълци. Айде, моя любимо дете, което То помага не за там. мен. Ти намери ли? То там имаше една кожа на вълк. Ти взе ли я? Не. Значи тук ти вземи Ако има тук. две, ще е перфектно. Да, има две. Аз една намерих. О, бомба. Да, може ще направим и с оня. Да, ето. двете неща. Да, Аз имам хубаво. две, аз вече имам гуцак. Нищо, пак може да го трейднеш на хубава брадва или нещо друго. Например, аз кожата ще я трейдна на... Например, си вземи фенери, че мой да ни потрябва. Да, за всеки случай. Давам му бъни фулда. Взимам хубавата брадва, защото като намеря нова, ще стане утре. Сега, кое да се взема? Сабия, водица или флейта? Сабия. Добре. Айде пускаме нашето дете грозно, защото не го харесвам. Само върви и плаче. От друго не знае какво да прави. Той е Това вярно. е единствената цел. Аз тук кучи ще ги карам да си идват в лавата, даже не си правя труда да ги убивам. Браво. Просто в лавата да отива, че не ми пука. Готово, Аз умря. не взех храната. Аз събирам гориво и желязо, ако намеря. Не, аз ако намеря не го взимам. Много често не го взимам. Той тук намерих Колко червен. искаш храна има на огъня? Той ми намерих червен лавов чест. Къде си? Там. Той е убит. Няма тук. Кот са падна, бе. Нищо бе, аз тук стрелям още. Майко. Чакай, тук внимавай. Виж го! Откъде се телепортира момчето? Изпи ли супата? Не, у мене още. Добре, защото тя е важна да те съживя с нея. Да, лавова турбичка на те, пък като се падне меч, ще ми го дадеш ли? И с какво си мислиш, че ми се падна? Лавова турбичка. Тя е най-честа. Да. Айде сега отиваме на далечните земи. Защо влязох в лавата? Моля се да не умреш. Ти пък. Ма той лабиринта, нали вече? Нали лабиринта повече нямаше да го има, що още го има? Видя ли го? Откри ли го? Да бе, тук до мене. Да, хубава брадва, която има много хубаво. Добре, нямаме нито едно желязо. Споко, аз направих нося. 2 часа. Колко време остава до деня? Да знаеш, той сигурно ще направим огъня на 5 левел, ще го направим, защото има много гориво. Да. Да.
На кой левел, бе? На 6 5, ли? 5, 5. 5. Добре. Можем да правим вече и за супите, Добре. защото, например, нали да се ревайвам. Сега ще ловя риба, за да се нахраня. Чакай. Какво стана? Нищо. Чакай. Той точно до теб има болница. Как не си я видял? Не я взя. Ма вътре надали да има бендажка. Една, ако имаше, е добре. Защото като да знам как умираш. Ама сега не съм умрял. Детето. Моля се, ще го спасиш ли? Ма то четвъртото. Четвъртото? Аз пък. Третото. Нямаш ли райфъл? Имам, бе. Знаеш ли от кога имам? Че ти второто не го ли намери? Не, аз спасявам трето. Че аз тук някъде ми трябваше да е второто, аз към него потеглих. Карай, после ще го спасяваме, нали? Да. Да помагам ли? Не, аз го убих. И сега вътре има златен чест. Ай, как ми се изпречи нищо. Железна броня. Райфъл. Аз имам спок. Не ми трябва. На тебе не ти трябва. Поне малко храна ще се Та опиташ да малко не умра храна от ще глад. се стопля. Готово. Аз ще да Аз изследвам. много ядох. Бендашка! Томи, ти знаеш ли, че Елина може да да убива култистите? Да, бе, знам. Ай, ти вълк! Идвам. Но много ли са? Не, имам бендашка. Много ли са? Той даже се тръгна, един беше. Абе, тук е, бе. Ама един. Спра екрана. Окей. Тей. Съживи ли му? Да, бе. Ох. Аз не видях. Спок, той и аз имам много бандажки. Не, бъгнах. Убиха ме вълците, защото бъгнах. Имам 3 бандажки, които не знам къде са. Наистина къде изчезнаха? Да, ето ги. Идвам те ревайвам. Кой има при тебе? 3 алфа. На Майко. Боже. Внимай да не умреш. Аз кога ще умра? Вътре има. Внимавай. Отиди надалеко и ги остави там да стоят надалеко. Отиди като спрат да те гонят, се върни. Например, единия вече спря. Да, ама другия не продължава. Другия е мощен. Тук при мен има още един. Един? Не се жертвай. Да не се жертвам. И как да те спася иначе? Аз ти трябваше да те предупредя. Аз мислех, че го видя. Добре хора, това беше горе-долу смесено. Види, дай да настила брейнрот, защото след малко ще има рибарница. Да. Ох, чакай, че аз пак влях в 99 нощи. Но ти влез и ще джойна. Ох.
Хора, също така какво трейдвам. Има много брейнродове, които мога да трейдвам. Например, и те всичките мога да ви трейдвам. Той е хелуински и е Юн Янг, зато че той е най-много, най-малко мога да ви го трейдна за една четирбиша. Той ми спомня за Когофанто Елефанто, да го купувам ли? Не знам, ако искаш, сега ще джойна. Аре ще го купя да има. Да, след 3 минути. И сега ще покажа какво трейдвам. Добре. Значи, той няма да го трейдвам, той няма смисъл той да го трейдвам. Мога ви трейдвам тралели тралела, може ви трябва за ребърт, защото има хора, на които им трябва за ребърт. Той играйки си медузи го бъгнах. И когато го бъгнах му дадох атако. Беше без тако, когато го улових, ама когато го улових беше с тако. Продай си той, бе. Кое? Бе, не, просто, защото е някакво ново и ми хареса. Добре. Ела, да ти покажа кое. Добре, повторим се нещо. Така, ела да видиш. На първият етаж. На първия че? Или на моя? Твоя. Тъй? Значи. Виж. Ей, той. Мога го трейднеш с някой, защото е рядко. Не знам, тия брейнродове ги откраднах, не са мои. Да, може да го трейднеш. Да, аз имам два телемортата. Бе, къде са бе? На третия ми етаж. Той буквално имаше 6 ама ги трейдна за Белуга. Хора, напишете в коментарите як ли е той Белуга. И то телеморта ми го дадоха. Телемортето по принцип е хелуински е рядък, само тоя. Имам два вече. Трейднах. Ама той можеш да го продаваш. За ко? То Сахур, боже господи. Искаш да кажеш на един секрет, който най-рядко се спада, боже господи. Кой бе? То Сахур е рядко нещо. Не бе, казах боже господи, че имаш Белуга. Иначе то... секунди остават. Колко? Сега ще ловим рибка. Той се е тъмна за бъдеще. Мърс някой. Човек, той точно ли знаеш, че той ще е 15 минути? Ох, чака би. Като свърши, той трябва да се затварям. Що бе? Трябва да се лягам. Утре е четвъртък, а видеото ще излезе сигурно в петък. Не знам кога, но може да не знам. Когато няма да мързи да го качвам. Да. Защото ти трябва да качваш всичко. О, 5, 4. Чикът напиташ аз едно видео, знаеш ли за колко го качвам? Айде, майко, и ти пуснаха. Аз си купувам въдичката. Аз едно видео, значи ти да дойдеш да видиш аз там описания правя, коли ли не правя. Пиша нашите дискордовете, например, да ми пращат покана, окей? Добре. Пиша там тиктокове, инстаграмове, там нашите, нали нашите други. Инстаграм. Може да ви покажа, че как въдя риба. Trulimero trulicina. Изкарах много страх. Не мога ли? Как да го правя? Чакаш? Tralalita tralala. Пак ли тази овца ми се пада? На мен ми се падна той оркалите оркала. Аз се имам. Не се продавам. Белуга. Просто ловим. Белуга.
Боже господи. Graipus medusi. Грайпус медузи. Хора, трейдвам го. Tralalelo tralala. Те искат ми фанат направо. Види ми да си... Trulimero trulicina. Ми, Оф, добре мъкни. така го казвам. Tralalita tralala. Trippi troppi Защо troppa ми се trippa. падна? Сериозно? Те са хур. Той преди ми трябваше. Trippi troppi troppa trippa. За комито и три Bananita петропи. dolfinita. И аз го имам, не си единствен. И на мен ми се падна. Bananita dolfinita. Tralalelo tralala. Защо ми се О, падна? аз ги продавам. Той Грайпус медуза ви казвам, хора, продавам го. Оставам го. По-скоро ще го трейднеш. Да, бърках. Той Кованто елефанто също ще го трейдвам. А ти какво ще трейдваш? Tentacolo tecnico. Не знам. Моя трейдна за... Не знам. Las tralaleritas. Ластралитас. Радиоактивни, които дават по 50 или 100 милиона в секунда. 60 милиона в секунда. Ще трейдвам за Лосор Калитус радиоактивни. Те наистина са рядки. А ти да въртя ли колелото? Да, отдавна. Аз не. Паднаха ми са 11 милиона. Белуга, ама с такава мутация. Другата. Казах, че тя е много честа. За кой че е тази белуга? Не взехе. Нас. Squala nana. О, той е скалелано земя. Който суркалите оркала. Земи скалелано. На втория етаж един банан. Какъвто Шуреланто. Шуреманто. Extinct tralala. Доколкото и трипи Тралелело голд. Ама той... Аз имам Extinct Тралелело голд. Ама не, той не е за... Ти ли я взе? А, да. Абе, той Extinct Тралелело да го оставя ли? А? Extinct Тралелело да го оставя ли? Не знам. Аре, имам вече един. За нищо не трейдвам. Няма ли да трейдваш? Ще ма скамнат. Не бе, то ще бъде в моя сървър. Ай да скамнем Бождара. Тя няма силни. Добре, друг. Tralalita tralala. Трололито, трололито, го си тъпия брейнрод, който съм чувал някога. Tralalita tralala. Да, трали, трала, не ми трябва. Аз имам една. Някой питал ли? Trulimero trulicina. И не искам да се гръмна. Там се Squala пада. nana. Банус коленана. Ми трябва и променя, аз ти пустими вече я имам. Хора, който има джин-джин-джиндун, ма джин-джин-джиндун, моля ви се. Трейдвайте с... Моля ви се да трейдните с мен, защото много ми трябва. И на мен ми трябва. За кого ми то скоро ма бада? Кой? Los tralaleritos. Лос Тралелитус, не ми трябва да накара. Трудно да ни ги даде. Че? Променя.
Los orcalitos. Защо ми и той малкото същество? Ще да млъкни. Кул банана. Los orcalitos. Защо ми и той бе? Tralalita tralala. Да, мега яко. Пазва! Не твоето! Оф, добре, Бождар, разбрах, не стига. Млъкни вече. Los tralaleritos. То ми на теб ли са падна? Не, падна ми се постарали. На мен също ми са паднало Лостралитус. Аз как ловя на покрива? То се старали тралала. Глупости. Не трябва да ми Crabbo limonetta. Да. Направо, той ми трябваше. Trippi troppi. Ама, аре, ако ми се падне още един път ще го запазя. След апдейта ще е рядко, вече никой няма го има. Кое? Сквалюнада. Ти пък може се падне. След Ако не се радиоактивното. да знам. Карай. Ще лови от покрива на базата си. Няма ти даде. Пробвал съм. Tralalelo tralala. Трала. Apocalio, spionira, galabina, spionira, galabina. Мама, дай ми да пия нещо. Tralalelo tralala. Какво е той? Какво е той трала? Аз намерих перфектно място за ловене. Как ти дава да убива? Не ми дава. Тун стаху, стаху, кокомело капиба, Тортолин драгон протене. Но не мога повярвам, позволи ми. От покрива ловя вече. Tralalelo tralala. Най-тъпия брейнрод. Не знам как успея. Отивам на същото място, където върши ти. Защото не знам как да се получи. Склана мамо. Bananita dolfinita. О, не, човек, не мога. Още по-тъпи брейнрод ви да вземат да ми спалнат. И да те спалнат. 3 петроки. Окей, хора, това беше за днескашното видео. Tralalelo. Благодаря ви, че бяхте с нас. Утре сигурно ще излезе самата тая част. Утре сигурно ще снимаме втора част. И втората част ще излезе в петък. Tentacolo tecnico. Керто. В трета част ще бъде на админа бюза в 99 Nights in the Forest 99 нощи и Стила Брейнер там ще бъде на админа бюза, нали? Окей, хубаво. Чао на всички. Благодаря, че бяхте с нас.